на 27 юли 2022 година от 10 часа и 30 минути в село Дражево и от 12 часа в село Калчево мобилен екип на РЗИ Ямбол ще проведе изследване с бързи тестове за хепатит Б и С. Желаещите да се направят изследвания могат да посетят кметството в населеното място и при спазване на противоепидемичните мерки. Изследването е безплатно и е по повод Световния ден за борба с хепатита. 28 юли Министерството на здравеопазването планира да осъществи съвместно с регионалните здравни инспекции скринингова кампания за хепатит Б и С и в Ямбол в сградата на РЗИ.